Здравейте, медали, аз съм Михо БГ и в този епизод ще си поиграем малко с Herobrine неща. Главно, знам за какво си мислите, че ще призовем Herobrine без мод, да знаете, но няма да го призоваваме, а ще станем вижте без мод. Ой. О, магай! Да, тук се сменя Хикснорд. Yes! О, what the fuck? Магай, те с нея са били много ефтини. И сега. И сега Трябва да си вземем една такава магна пръчка с отгаз. Звезда. Само аз чух лавна. Сълза. Сълза. Не, че... не се превеждаш така. Не знам какво ще убия един гаст и толкова. Нали, what the fuck? Ето ме куп. Ето. Мря. Няма мря. Ето. И си вече има Манфилд. Така. Защо от гаст пада барут? Барут? Yes! Всякакъв пак ще ми даде. Не, бронзов пак. Добре, явно ще трябва да го намерим от тук, което пък ме гадно, защото... Сега трябва да скупа едно лого и съм готов. Не може и ти. Също като и това златен къши, само че е бял. О, мага. What the fuck, кое е реара тук? Това нещо не съм видял. Така. Да, си плъзгача малко да го плъзнем. Ето го. Сълза на гаст. Окей, готово. Ето бачес. Хоп, хоп и хоп. И ето го, глава на Herobrine, бащата на Herobrine. Майката на Herobrine. Гледай само. Слагаме я и вижте какво. Значи, нощно зрение без край, сила без край, насищане без край, съпротива без край, огнена издържливост без край, дишане под вода без край. Всеки белига, така. О, леле, Митко на Ой! What? Колко са скъпи тия бачове? Гледай само. What the fuck? О, за две кайма, да? Палим всичко по пътя ни. Палим. Виждаме на двойно. Добре, купих си баджа. Аз на бащата на Herobrine. С малко ще направим и майката на Herobrine. Чек. Чек смешно ми. Престани, проваляш клипа. Окей, представям. Сега ще пробием земята. Пробивай. Продукция ли, бе? Пробием земята в момента. Намери ли нефт? Съм Herobrine, какъв нефт. Добре, това... Нали търсиш нещо за пари? Алко. Но вижте какво става, когато махнете главата на Herobrine. Вече спирате невидимостта. Почва да кърви. Колко му става? Чих по принцип, като махнеш главата на някой, почва да кърви. Ха-ха-ха. Невидимост, ще се махаш ли?
Окей. Нямам нищо яко за тия пари, фок. Още имаме огневи топки. Това Аре, огън е. Логан, бе. Логан. 3, 2, 1, Логан. О, Но, мага, една как е е. готино така. Много як отбор. Щали. Така, направих се как можах. О, сетих се за нещо. За кого? Добре. Актив. Пот! Актив. И... Друга академия. Окей. Ума гъл, аз съм имал точно обаче. Обаче не мога да продам. Да, гледайте. Като ударям нещо... Чай. Удряме та... О, имбъл да нямам. Да я горила. Това за този клип. Аз бях Хиробран, вие бяхте с мен. Да не забравяйте да харесате клипа Май се и да объркали. се абонирате. И чао от мен.